толкова в гол, макар и в подготовка това и тези победи по-скоро дават ли ви необходимото самочувствие преди началото на сезона? Да, винаги е приятно, когато побеждаваш, дори и в контролите. Така трупаме игрова практика, подобряваме така нещата, които иска старши треньора и се надявам и в първенството така да продължим с добрите игри и с победите. Как се работи с Любослав Пенев, тъй като той е един от легендарните български голмайстори, пък ви в предни позиции сигурно си имате какво да научите от него? Да, разбира се, няма какво да се лъжим, един от най-великите нападатели за България и изобщо за Европа. И така доста ни помага и в предни позиции, и като цяло на целия отбор за тактическата дисциплина и за начина на игра. Стигна ли времето за подготовка обаче при началото на сезона? Знаеш, че ще бъде малко по-различно, ще приключите по-рано, как ще влезете във форма, защото не ви е познат точно този режим? Колкото време имаме ние, толкова време имат и другите отбори, така че се надявам да не стигне и мисля, че не стигне. Виждате, че така играем един така доста приличен футбол, смея да кажа, първите три контроли. И се надявам така да се подобряваме с времето и за първенството да сме готови. Тук сте почти всички отбори, имате ли време да поглеждате на другите терени какво се случва, да видите как е конкуренцията? Той старши тренер каза, че в момента не ни интересуват другите отбори, има време да ги гледаме тях. В момента сме се концентрирали изцяло върху нашия отбор и нашето развитие. Специално ли беше, че Торф Ангел Лясков ти центрира за този хубав гол от нас? Да, приятно ми е, че Ангел ми центрира, но без значение който и да ми подареш, се радвам и се радвам също, че така успях да вкарам един красив гол от нас.